И здравейте, дами и господа, здравей Грифиндор, аз съм Зябеги Стив и днес, ако може да правя за вас, ако не правя за вас, но няма значение. Това ми е любимата, това шоколад с балон, това много е хубаво, иначе е така много добре. Само, че не знам как се прави такива неща, но това струва 3 лева и за това където трябва да направим и всичко е яко. И затова това вече го е изключил, че няма място, но аз реших да снимам с клипа с TikTok и така нататък. Какво правим? Не знам какво, но ще поемаме за това време. Сега да сетя. Изключвам лаптопа си и веднага отивам до магазина да взема. И какво да правим? Не знам и какво. Сега да вървим. И така, обдувам сега маратонките и след това излизам. Това, за да отивам до магазина. Но това нещо, който знае какво да прави, но ще ви поеме за това. Конкретно трябва да знам и кой знае къде има остра. Сега да вървим към на магазина и ние вървим и така нататък. Затова, където трябва да си сета къде да вземам шоколада, но първо да вземам типникова, затова повече да шегувам се, но поемам за това. И сигурен съм. Но да не снимам до магазина, защото има камерата и има охраната и затова изкъсвам това, но няма значение. Сега не поемам за това. Взех това, но другата на магазина, защото там надолу това, че е затворено и за това ще се прибирам вкъщи. Взех един шоколад и за това време каквото правим да правя шоколада. Но за това време. Не мислите идея къде да започна. Мисля да сложих и лелях частата в каната, но след това да се сложих да прави в шоколада. Помисля, че съм мъртъв, но всичко е точно. Знаете ли какво? Ще взема при мен. Добре! До тук добре! Така. Супер! Нестабилни. С това с Хари Потър няма да се вижда такава част, защото е червена. Трябва часа. Стъклен. И като цели е вкусно, бе. Гледам, е вкусно. Браво, бе. Не виждате, че такова обичам да си пия на шоколад. Такива работи. Това струва ми се, че е 3 лева. Всъщност е 2 лева и 20 стотинки. Това говоря. Иначе, където знаме за какво е това. Е шоколад за пиене. Какво да правим? С това точно яко. Какво трябва? Да се купувам за шоколади. Яденето е вкусно, пиенето е вкусно. Идеално. Благодаря. Благодаря да се гледате това клипове, надявам се скоро да ви харесва и се абонирайте за мене, натиснете камбанката и натиснете един палец нагоре и напишете долу коментарите и гледайте долу описанието и хаштаг Зястив. Това. Ако искате да си купите шоколадов, отидете до Lidl или Kaufland и те имат всички в магазините. Всички магазини имат шоколади в милка с балон. Добре, надявам се скоро да ви хареса и чао!